на събитие, яката работа. Даже, освен ядене и частично пиене, ще осигурим и нощувки даже в София, така че, но без екскурзианти. Добре, това елате за мен. Няма ментор. Там е в две категории. Може да дойдеш само на състезателни задачки, ще има и лесни, такива каквито 10 реда код. Ще има и защита на проекти. В смисъл, правил си нещо, половин година отиваш и трябва да го предадеш после. Това е обаче извън темата. Днеска сме се събрали за друго, нали така? Да почвам ли вече? Почваме. Имам нов стрим, нов бродкастър. Така. Софтуерче за записване. И така, ще говорим за HTTP протокола, неговата еволюция до HTTP 2 и какво означава това за един софтуерен девелопър и въобще ще ни промени ли нашия живот на девелоперите и какво става? Колко от вас са ползвали HTTP? Никой. Я пак, ползвали сте. Колко от вас са го ползвали в програмен стил, смисъл, пускали са пост, get? Добре, значи знаете за какво говорим. И сега ще може да говорим какво беше и какво следва, защото това нещо почва да се случва. И така, аз май нямам нужда от представяне, но общо взето обучавам програмисти, занимавам се с образование, направих си софтуерен университет, където там хората идват, взимат професия и работа, почват да бачкат и ако имат желание, изкарват и бакалавърска степен, демек минават го това нещо вместо Софийски или Технически университет, да кажем. С колеги пишем книги, правим проекти, правим софтуняди, правим много неща, но имаме да си говорим за друго. Това, за което ще си говорим е, че един анализ от 2013-та, телеметричен, такъв показва, че всъщност 70% от времето, което се отнема да се отвори един сайт, да кажем от телефон, е всъщност мрежовия трафик, мрежовия ресурс. Абе, дали, браузър рисува по екрана, това отнема време. Браузъра тегли данни, това отнема друго време. Браузъра изпълнява скриптове, това също отнема време. 70% от това време е в мрежата. И всъщност се оказва, че не е толкова проблема, че са бавни мрежите, проблема е, че е неефективен достъпа до тях. Защо? Ами, защото има много наброй реквести, които са отделни, всеки един от тях отваря сокет. Колко от вас знаят какво е сокет? Кой не знае какво е сокет? Марианчо! И така. Проблема, 2014 година, ако отворим един сайт, той в момента е така между другото, виждаме какви интересни неща се случват. 65 реквеста, това е някакъв малък сайт, ако отворите един по-голям сайт, може да са 600 реквеста, някакви 300 килобайта, което не е нещо особено, ако ги изтеглиш наведнъж, нали, не е нещо, кой знае какво, един телефон си ги дърпа за 2 секунди тия неща с нормална връзка и отнема 9 секунди това нещо. Защо? Ами, защото е неефективно изтеглянето на ресурсите по сегашния HTTP протокол. Аз ще разгледам няколко еволюцията, как се стигна, как през къде са мина и до къде стигнахме с HTTP 2. Та тръгна с HTTP 1, което уж съпортва по една конекция, там с разни екстеншени можеш да отвориш конекцията и да я държиш отворена и да пускаш реквести. Но реквест е обзето, дай ми данни, он я върти, чопли, бърка в баз данни, смила на мила, накрая прави един HTML и ти го зашибва на обратно и ти си го браузъра си го поема и си го рисува. И браузъра, за да почне да рисува, нали, знаете, трябва да дойде поне голяма част от HTML-а и CSS-а е добре да дойде, защото иначе рисува глупости браузъра. Виждали сте го това нещо в действие. Долу-горе това се случва. Но в един момент това не работи. Особено от мобилни телефони. Защо? Защото там има високо latency или латентност, както му викам аз, на български. Това е времето, което от връзката, от времето да кажеш дай ми това, он е да отиде да те разбере и да ти го върне, нали? Те наречения раунд трип от клиента към сървъра е много дълъг. Защо? Защото пинга ти е 200 милисекунди. Представете си, горе сте в планината, една скапана 3G мрежа и това е бавно. За сравнение в офиса това е 2 милисекунди, примерно, до един български сайт, което има огромна разлика. Лейтънсито предсаква много, много тия неща.
И HTTP 2.0 всъщност е протокол, който е дизайнът да реши проблема с low latency, транспорта на web съдържание. А знаете, че HTTP-то е всъщност everything протокола в днешно време. В смисъл всичко го правят през HTTP и ако не може, даунгрейдват до WebSocket и всъщност пак ще бъдат в стримовете в двете посоки, какви данни се искат, но идеята е, че HTTP-то се наложи като протокол за всичко, дори и телефон с сървър се говори по този начин, въпреки че телефона не е web устройство by design. Рутерите си го говорят, Internet of Things си говори през HTTP, както Мариан ви показа, и всякакви такива неща се случват. HTTP 2 е естествената еволюция на HTTP. Бая време мина, докато това стигне, но общо взето едната изненада или хубава новина е, че няма разлика в семантиката. Тоест, get, post, put, всичките тия неща, хедъри, остават едно към едно. Там разлика нямаме. В смисъл, същите неща, които знаете за веб-програмирането и content length, content disposition, mime type-овете, цялата история, статус кодовете, всичко се запазва едно към едно, както е било. Това, което HTTP 2 ви добавя, е нов начин данните да вървят по мрежата. Демек, админската част по-скоро, инфраструктурната част. Ви пак имате кабел, той пак пуска някакви байтове в двете посоки, но те вървят по нов начин на едни пакетчета и благодарение на това, то се нарича още мултиплексиране, ние може да имаме по няколко стрима едновременно по един сокет. Или с две думи отваряме една тръба от тук до Варна и по нея едновременно наливаме една картинка, един CSS и нещо и в обратната посока идват неща. И те по-точно се разпарчадосват на едни малки пакетчета, представете си колетчета, които ги шибаме в тръбата, тя има наклон, нали, като ги сложим, те пристигат едно след друго, ние ги правим достатъчно малки, разпаковат се, да, и на едното пише, аз съм от този image gif, това тук е част от CSS-а, това е третата част от CSS-а и те се пътуват едно след друго. Долу-горе това е мултиплексинга. Така, това е едното нещо. Второто нещо е header compression, който ви казва, че хедърите се повтарят, дайте ги компресираме. Което, нали, и шестокласник мой се сети, че имаме проблем с тия хедъри, защото са едни и същи и постоянно се повтарят. Третото нещо е знаменития сервер пуш, сервера каза, на, имам нещо ново за теб. Примерно чат апликейшн, или ти си стоиш и някой ти казва, о, тук пеща добай като френд, ей, тук пеша иска да ти пише, тук меншахнат. Приложения като Facebook сте виждали насякъде, те са много интензивни на такива сървърни нотификации, нали? Което се прави по един не много приятен начин в момента с старите протоколи. Просто сървъра се конектва и вика и през някакво време полва. Това е единия начин или просто казва дай данни, он я стои един час и след един час дава данни като дойдат. Което е интензивно от към ресурси и не работи много добре. И последната иновация в HTTP 2 е те наречената приоритизация Flow Control, които не знам дали ще се ползват, но с две думи идеята е, че сървър може да каже HTML е по-важно да стигне рано, затова му отславаме по-висок приоритет, пък картинките по-късно, което е всъщност в реалния свят за един сайт важно нещо. Нали, ти дойде HTML и CSS-а, ти да нарисуваш нещо на екрана, т.е. браузъра, и след това продължиш. Та, как се стигна? 91-а създават HTTP 0.9, едни големи физици в CERN, за да си публикуват научните статии, сигурно знаете историята. Първият сайт CERN.ch и там просто казва, дай този файл, а не вика, нати този файл. Долу-горе това е целият протокол. Един ред request и един ред response. После добавят хедър и разни други работи. Появява се HTTP 1.0 в 96-та година и се появяват разните му Netscape навигатор, Mosaic браузър и разни такива, които после изчезват. Те ползват single connection, т.е. закача се, тегли нещо, като приключи, дропва конекцията и продължава напред. След това се появява HTTP 1.1 99-та година и погледнете 10 години нищо. Казвате, HTTP 1 е достатъчно добро. Всички знаем, че не е достатъчно добро, че е дърво, че е бавно и т.н. Обаче нищо не правят и най-накрая Google казват, ами всъщност ние сме достатъчно силни, за да може да си го направим сами. И какво правят? И казват, ами ние ще се направим наш HTTP, въобще не наинтересуват останалите. Ние имаме контрол над браузърите, имаме Chrome, имаме контрол над сървърите, имаме Google и всичките му там Gmail, Docs и т.н. и ще го направим. И тайничко си го правите, си го пускат. И в момента ви ползвате SPDI Speedy протокола, без да знаете. И това в последните две години се е случвало, ви без въобще да разберете, че вашия браузър всъщност не ползва HTTP. Да, той ви изглежда като отвънка като HTTP, но ако анализирате трафика на по-низко ниво, ще видите, че не е HTTP. И не е много лесно да го фаните, защото е криптирана SSL връзката. Нали, и това по-трудно се подслушва. Та, Google между 2009 и 2010 си го разработват, всъщност HTTP 2, то си е тяхно дело, и след това казват, о, ми дай ще го пуснем, работи, пробвахме го тук върху случайно избрани жертви от интернет, включително и вашия браузър, след малко означава, че в момента
това ползва HTTP2. Това го имате в браузъра си, ако не сте го изрично забранили, без да ви пита, Google ви го слага и го ползвате. Протокол е последната версия на HTTP2 протокола, H2. Да видим на малко по-низко ниво какво прави Google календара. F12 натискаме. Тук са някакви срещи, работи. Сори, трябваше някакъв непредубеден. Но тук има едно нещо, което се избира. Може да не знаете, че има десен бутон и може да цъкнете протокол. Ето тук. И да виждате, че всъщност не ползвате HTTP, а ползвате протокола H2. HTTP версия 2. Това към днешна дата, ако отворите сайт на Google, се отваря. Ако отворите един прямо български сайт, да кажем е такъв, виждате, че там сте на HTTP 1.1, стария, защото не е нищо против тия, просто случайен сайт, просто по-бързо се пише. В България много малко се ползва. Но това само след половин година, може би половината интернет вече ще го ползват, защото от септември излезе Apache модула, Nginx-а вече го поддържа малко дървело. Мариан може да ви разкаже неговата драма. Но всички ще го имплементират, защото... защо? Ето причината защо. Връщам демото от начало. Един сайт, който показва разликата в текущата връзка е страхотна, защото тук интернета не е най-хубавия, не е лошо, но не е най-хубавия, има висока лейтънси. Погледнете, това е картинка, разцепена на голям брой малки картинки. Виждате ли разликата от ляво дясно? Натискаме F5 пак. Имаме една картинка, разцепена на голям брой мънички квадратчета. Нали? И при HTTP 1.1 какво се случва? Казваме заявка, дай ми това квадратче, он я вика, ой сега. Чакай малко и след малко ти пуска 100 байта и ти вика чао. И ти го викаш пак. 14 секунди, 1 секунда с HTTP2. Абсолютно също. Ако цъкнете F12, може да видите вече тук, че в началото се случват HTTP 1.1 заявки. Виждате ли голям брой? Ето ги. А в другия случай се отваря само един HTTP2 сокет. Ей, сега ще излезе. Аре, бе, пич. И също нещо мина по-бързо. Сега ще разберем причината за какво е. Тоест, с две думи, очевидно, може би успях да убедя една голяма част от вас, че това има смисъл. Определено има смисъл. Не всички сайтове по света имат 3000 картинки, както той е. Нали? И няма да е чак толкова голяма разликата, но в нормалния случай това има смисъл. И аз ви показах малко вече примерчета. Фейсбук ползва много отдавна тези протоколи, ползва HTTP2 и Speedy, което е всъщност предната версия на HTTP2. Просто Google в един момент казва, това ще го стандартизираме, показват всички останали участници, правят интернет група така публична за обсъждане и правят RFC, нали знаете, стандарт, да, RFC-кан. И го стандартизират. Но разни като Yahoo, Twitter, Wikipedia частично вече в момента го ползват. Освен това Google разработват и един нов протокол. Някой чува ли е за Quick? Поредното нещо, което след 1-2 години Google тайничко ще го вкарат и всички ще почнем да го ползваме. Това е нещото, което заменя TCP сокетите. TCP протокола не върви добре при лейтънси. Той е много неефективен. Той отива и казва, здрасти, искам да говоря с теб. И он я вика, добре, разбрах. Е, това ми е initial sequence number. И он я връща на първия. Добре, и аз искам си говорим, е ти моя sequence. И три пъти отиват и си говорят, вместо един въпрос да кажеш, здрасти, искам да си говоря с теб, искам той е файл, и он я вика, нати, той е файл. Нали се ще, че има разлика? Абе, за да изтеглите един файл през нормална TCP връзка, трябва едни пакети да пътуват наляво-надясно в голямо количество и при голяма латентност, т.е. голямо време за пренасене на пакета от едно място на друго, това е ужасно бавно. Затова Google, аз ще имам един слайд за Quick, дано да стигне някакво време, защото съм много бавен. И така, най-основното, най-важното нещо, което аз ви демонстрирах на живо преди малко, е тъй наречения мултиплексинг. Мултиплексиране на канал означава да разцепиш канала на парчета, по такъв начин, че да можеш да пращаш не един монолитен стрим през него, а много наброй паралелни неща през една и съща конекция. Например, това се случва с частотната лента, върху която говорят мобилните телефони. Те мултиплексират и се разбират с клетката. 15 милисекунди ще говоря аз, още 15 пешо, още 15 друг. Сега не мога ви обещая, че е точно този начин, но това е един примерен начин, как една плътна линия от време, може да я разцепиш на неща. Може да става цифрово, може да става по нов начин, не съм специалист. Тук мое нещо да ви излъжа. Мариан ме гледа лошо, значи нещо съм ме излъгал. Така, но с две думи, канала мой се разцепи. И това прави мултиплексирането.
Той просто пакетира на голям брой пакети цялата информация. И всъщност ние имаме няколко стрима. Представете си, даунлоудваме, имаме един сокет с данни, и който е една тръба. Пращаме 100 байта, пристигат. Пращаме още 200, пристигат в същия ред. Това е стрима като комуникация. Това го има от последните 60 години, не се е променил. Стрима като концепция. Винаги го има. И в C++ стримовете, и в Java стримовете, и в PHP стримовете, и в Unix стримовете, и в Unix сокетите, и в Windows сокетите работят с стрим отдолу. Една тръба, дето шибаш байтове, и в другия край се получават по същия начин. Въпросът е, че тия байтове ти можеш да ги разделиш на пакети, които си имат хедър, по начина по който пакетите имат хедър в TCP и IP връзките. Нали знаете, долу-горе мрежата как работи? Пакети, поредица от някакви пакетчета с байтчета. Така. И всъщност, HTTP2 има негов си протокол вътре в TCP протокол. Тоест има, все едно има виртуална мрежа от пакети, която ползват TCP сокета. Нещо такова. И може да работи върху нещо по-умно, например Quick, защото TCP-то е доказано неефективно, имало е много опити да се смени, ама нали знаете, че трябва за няколко трилиона долара оборудване да се препрограмира или смени. И това е проблема с много от протоколите, той затова е IPv6. Quick работи върху UDP и всъщност тепните, в нормалния случай не ти трябва ново оборудване, но в някои случаи ще трябва, това е друга тема. Така. Долу-горе, какво става при HTTP 1.0 Single Connection? Единия вика, искам да си говорим с тебе. Примерно на Наков телефона казва на www.yahoo.com, искам да си говоря с тебе. И вика SYN, това е SYN пакета, Synchronization Request of TCP. И сървъра вика, о, да, добре, може. Или не отговаря, или отговаря не може, няма да си говоря с тебе. И му дава acknowledge number, там едни sequence си разменят, едни тайни числа, за да мога да си подрежда пакетите. Сложно е, но става просто, че ако това ти е 200 милисекунди, на обратно ти е още 200, нали? И тук още 200, и тия почват да си говорят след 600 милисекунди. Това е реален сценарий. Това, толкова ти струва отварянето на сокет през 2015 година. И през 96-та пак толкова е струвало. В смисъл, това е. Другия въпрос е, че това може да е 1 милисекунда или 2, ако си вързан на оптика, която се терминира в мазето или на бюрото, което е по-редкият случай. И след това единия вика, здрасти, дай ми индекс HTML, и он му зашибва поредица от пакети, и той е тук обикновено му казва, бе, той го получих, той го получих, от четвъртия го загубих, дай сега я ми го, и он ретрансмитва пак четвъртия, и някакви такива неща се получават. И накрая затварянето е много интересно, става още по-бавно от отварянето. Единия вика, чао. И другия вика, добре, разбрахте, че ми казваш чао, приемам. И другия вика, ама аз ти казвам чао. И другия вика, и аз ти приемам. Не знам това защо е направено. Човек така е, прочети го в дебелите книги, го пише. Това е начина за клосване. Другия въпрос е, че ти можеш да не го чакаш. Ти просто може му кайф чао и да спреш да занимаваш. Тия пакети по принцип се случват, някои софтуери ги игнорват или не ги пращат, но тук пак Мариан ме гледа лошо. Не съм специалист до край, честно казал, но знам, че някои оптимизират и не е точно така, нали? Можеш последния да не го чакаш, да кажеш чао, нали, и да избягаш. Но това е. И всъщност, вижте какъв е проблема. Проблема не е чак толкова. Те пакети са малки, те са там някакви 30-50 байта, нещо такова. Не е проблем. Проблема е лейтънството. Вижте какво се получава. Един GPRS в планината. 600 милисекунди отиване и връщане до сървъра и наобратно. По 3 сметнете какво става, докато почне да тегли. И за всеки файл, ако го правиш, става страшно. И всъщност има и по-умни начини. Кое? Една бира, да. Има и по... И какво прави HTTP 1.1? Вика, о, keep alive. Отварям сокет, демек спестявам си тия трите раунд-трипа и IT-я ги правя само веднъж на края и после си искам файл, оня ми го връща, искам си следващ файл, оня ми го връща. Какви проблеми има? Ами проблема е, че ако индекс HTML се забави много, през това време не може да си изтеглите CSS-а, който обикновено е статичен файл и няма да се забави. Нали? В смисъл, той не иска време. HTML обикновено ще ви иска да се бръкне в базата, да изчакате MySQL или Mongo-то или там който е. А това няма да... Така. И всъщност Rios малко оптимизира нещата. Това е още 99-та, 90, даже и по-рано, 96-та година са го правили. След това се измисли, о, ще направим пайплайн. Това е малко като сядам в ресторанта и викам една ракия, една салата, една бира, две кюфтета и една мусака. И по едно време идва келнера и вика, о, нося ти първото. Носят и второто, носят и трето, само че тук има един проблем, че реда в който си ги поискал е реда в който си ги получаваш.
Тоест, в ресторанта ще донесат първо ракията и салатата, после като станат кюфтетата, евентуално ще дойдат, ама може и мусаката да дойде при това, нищо че не се поръчва в този ред. Долу-горе е това се случва и това всъщност отново не върши работа, защото се получава тъй наречения head of line blocking hole, който означава, че ако първия файл се забави, забавят се всичко. Демек, ако няма ракия и отиват да купят от магазина, както правят някои ресторанти, няма ви донесат през това време кюфтетата, дори да са готови. И истинското решение на това би могло да бъде мултиплексинг. Тоест асинхронно, аз казвам, дай ми това, дай ми това, по някое време хръмва, дай ми това, и сървъра по едно време вика, това е готово, ето ти го, това е готово, ето ти го, това е готово, ето ти го, и почва да ти ги сервира. Всъщност така, той в момент се случва така. State of the art, преди 2012, преди Google да направят това нововъведение с Speedy-то и с HTTP2, е следното. Сървъра отваря 6 конекции към един сайт, при раз отварям Softunibg. Сървъра прави 6 броя конекции паралелно към Softunibg и първия, и вика първия. И он е вика, о, пич, индекс HTML, имам късмет да кажем, че след една секунда той идва, защото там има база данни, бърка се отдолу. И в HTML пише, че има, че ще му трябват един CSS, 3 скрипта и 28 картинки. И он е вика, аз имам 6 сокета, значи по 4 на всеки, разпределя ги и казва, на първия поръчай ми тия 3 файла, на втория му вика, поръчай ми тия 3 файла. Нали си представите, вместо да имате една тръба от тук до софтуни, имате 4 паралелни тръби до софтуни. Но в тръбата аз казвам, дай ми това и почвам да тегля на обратно и като пристигне, почвам да пъхам. Нали? Долу-горе, това е цялата система. И е забранено, докато нещо идва, аз да искам друго. През една и съща тръба. Представете си физическа тръба, нали? Ако наливате вода в едната посока, в другата не може да наливате бензин наобратно. Няма как да стане, нали? Защото няма мултиплексиране. Ако обаче имаме мултиплексинга, за който става въпрос, нещата стават по-добре. Така. Има един проблем. Повечето браузъри отварят до 6 сесии. И когато имате до 6 сесии към един, от един клиент към един сървър, те понякога не са достатъчни. Представете си следното нещо. Аз много обичам да покавам нашия бъглив форум на SoftUniBG. Какво си ти бе? Ей, педе... Така. Педе неприятна работа се случи. Отиваме в SoftUni форума и той има real-time нотификации това нещо. И всъщност държи по един отворен WebSocket, за да може и тук горе да ти излизат тая камбанка да ти получава съобщенията, които още не са... Да, имам 300 и не знам колко не четири. Е това с да става, ти отваря 6 сокета. И ако отворите 6 браузъра, различни в ето тая система към днешна дата, седмия ще даде Waiting for Available Socket, защото Chrome by default до 6 конекции отваря паралелни и ги държи. Така, това не е бъг в нашата система, това е проблем на HTTP протокола и Facebook го решава. Знаете, че Facebook може да отворите 38 браузъра и на всичките чата работи, нали така? Той какво прави? WebSocket също прави. Така, как го правят Facebook? Ако дадете F12, ще видите, че те правят те наречения domain sharding, т.е. имат chat1.facebook.com, chat2.facebook.com до chat146.facebook.com и всеки браузър си отваря различен хост. Демек, единия си говори с Facebook, другия си говори с Facebook 2, третия си говори с Facebook 144. Това към днешна дата е state of the art за такива типове приложения. Другия вариант е правиш полинг, демек, което е супер бавно. Демек, разкачаш се от сървъра и след 5 секунди викаш, абе, имаш ли нови съобщения? И така, в безкрайен цикъл. Познайте колко е ефективно и колко трафик ще ви направи. Така, HTTP2 решава всички тези проблеми едновременно. Как работи? Отваряш един единствен комуникационен канал. Той комуникационен канал обаче е мултиплексиран. Т.е. той е разцепен на пакетчета. Тези пакети ви репрезентират различни стримове паралелно. Тоест, имаме една широка тръба или по-скоро две тръби, едната в едната посока, другата в друга посока. В нея наливаме пакети. И аз му казвам, здрасти, пич, пращам писмо, представете си поща, пращам хартиено писмо, искам индекс HTML и го пускам по тръбата, тя е с наклон и то си върви. Нали? Оня го получава и вика, о, индекс HTML! Опаковаме, о, той е много дълъг, той е 200 килобайта, я? Първите 100, примерно 500 байта в едно пакетче, разцепва го, опакова го и го плюска на другата, в тръбата. След това идва друго, пуска го и така. И след това вика, ама чакай бе, той си е поръчал индекс HTML, най-вероятно ще му трябва CSS, я да му го зашибам. Ако не го иска, той ще ми каже. И почва да му налива. Това се нарича сървър пуш. Значи, сървъра казва, абе, ти си поръчал ракия, най-вероятно ще трябва салата. Поръчал си мусака, аз ще пратя и хляб. Ако не го искаш, откажи го.
Така работи сервер пуша. Значи, през един канал физически имаме много наброй паралелни стримове, които са просто, имаме тръбата, тя има пакетчета, пакетчета, пакетчета и различните пакетчета, както е тая картинка, те са от различен тип, те са или данни, или хедъри, с които управляваме конекцията, или нещо друго, и вижте как се мултиплексират. Това е от едната връзка, това е от другата. Преведено на български, ако аз си говоря по телефона и Пеш си говори по телефона и ползваме една и съща частота, 50 милисекунди моя глас ще върви по мрежата към клетката, 50 милисекунди на другия гласа. Това се случва и в мрежите. В локалните мрежи също има мултиплексиране. Въобще, когато имате един канал и има конфликти, по някакъв начин устройствата, които ползват този канал, се разпределят. Това е положението. Ако трябва да кача от тук до Витоша някакъв багаж, примерно 500 чувала, аз мога пусна различни хора по лифта и те ще го разцепят на пакетчета и ще пренесат по един чувал много хора и най-нагоре ще се сглоби. Долу-горе, ето това е мултиплексирането и това е голямата работа. Тя не е нещо, което е измислено вчера, имало го е и 50 и не знам си коя година, като са измисляли мрежите. Просто сега са го реинвентнали и Google, понеже са големи гиганти, могат да си го позволят да наложат на целия свят. Това е яко, ползвайте го. И то наистина е яко и целият свят печели, така че тук нищо лошо против Google. Просто те имат мощта да кажат въобще не ми пука, вие искате ли или не искате или, нали. Защото Cisco или там някой друг има и няколко милиарда, не знам, няколко милиона устройства продадени, нали. Абе, това ще донесе сътресения. И то ги носи в момента. Ето, примерно, Мариан се опитва да се апгрейдни сървърите до HTTP 2 и има проблеми, нали. Но той ще спечели много, защото реално ще се съкрати мрежовия трафик, така или иначе, и респонс тайма. Да, мултиплексинга работи с пакети, които са от тип header, данни, настройки, push promise, заявка за пушване, което сървъра може да го пусне, и всъщност дефинира много наброй стримове. Тоест, ви имате една тръба, ама все едно в нея имаме колкото си искате наброй други тръби. На всичкото отгоре, те наречените фреймове или пакети имат и приоритет. Тоест, сървъра може да каже, гледай сега, този файл е много по-важен от другия. Той индекс HTML и той стайл CSS е много, много, много по-важен от картинките. И софтуера отдолу, те наречения имплементатор, стека на драйверите на HTTP2 или имплементацията, просто се грижат тия пакети да стигнат по-рано. Това е положението. Както и в български почти имаме спешни поръчки в куриерските служби, нали, имаме и бавни поръчки и едното се пуска по спешни поръчки. Така. Това е за мултиплексинга. Какво на касай накрая ще кажа от към девелопери, но за момента нищо. Тоест, ако натиснете F12 в браузъра, няма разлика. Ви не може да разберете, че това се е случило. Това се случва вътрешно. Все едно в момента мобилният оператор и телефона да се разберат да говорят по нов стандарт. Вие като потребители няма да разберете. Продължавате да си работите по същия начин. Сменило се е нещо. Някой разбира ли кога му се сменя 3G connection-а с LTE и с другите? Не. Продължаваш да бразваш, може ти по-бързо евентуално. Така, знаем един оператор, дето го въвери LTE и не е по-бързо. Така, header compression-ите, какво се получава, ще ви го разкажа много набързо. Всеки HTTP request има header. Някой виждал ли такива работи? Такива грозоти. Има ли някой, дето не е виждал такива грозоти? Натиснете F12, хора, натискате F12, избирате network, цъкате някъде, цъкате ето тука и ето ги. Ето тези грозоти. Виждате ли ги? Така. Тези грозоти са техническата част. И така. Какво се получава? Това е първия request, това е втория репо. Аз цъкам softune.bg. След това цъкам на бутона apply. И отварям втората страница. Вижте колко разлики има. 181 байта различни има. И следващия път се дърпа една от картинките. И там има 8 различни байта. От общо 1100. И всеки един шестокласник би казал, а не може ли да не ги повтаряме? Имаме 10 минути, абсурд, добре, компресират с две думи, измислили са как, всеки хедър се номерира и накрая, вместо да се пращат хедърите, ти казват, абе, седмия хедър. Оня, който беше седми номер наред предния път. Грубо казано това е, прави се една Huffman компресия, т.е. за да може... Газипа не работил добре, имал там някакви security проблеми и са пуснали Huffman със статична таблица, дълго е за обяснение, и има стандартни хедъри. Между другото, get, post и подобните неща вече са част от хедърите, а не част от request line, както го наричаха в HTTP, но това са детайли. Да, компресират ги,
Готино е, спестява памет, спестява време, утежнява имплементацията, но това аз не ме пука, защото става просто за браузър и за сървър. Nginx-а да се оправя или HTTP стека, или System WebSockets, нали, HTTP Connection класа в C-Sharp, той да се оправя, това си е негов проблем. Така, сървър пуша, вече ви го казах, ти му искаш индекс HTML, он е вика, ама ще ти трябва и скрипта и CSS-а и почва да ги праща. Само че ги праща умно. Той праща само хедъра. И браузъра като види, той иска да ми прати скрипта и дава хедърите и вика, ама аз го имам в кеша. И му връща наобратно. Това няма ми трябва. Тоест, сървър пуша е все едно заявка. Виж какво, имам намерение да ти изпратя ето това. Да знаеш, че го почвам, ако имаш проблеми, кажи да го спра. Така работи. Т.е. сървъра по всяко време почти може да отиде и да ти каже, това според мен ще трябва, почвам да ти го пращам и ти или го канцелираш, или silently приемаш, че ще го получиш. Долу-горе това е историята, сървър пуша, нищо кой знае какво, освен че сървъра ще има пушни това. Т.е. ако пишете на PHP, ще има response.push, push в скобки, ето е файл. Грубо казано, нали, на какъвто език да пушти от страна на сървъра. От страна на клиента в JavaScript ще появи някакъв push listener, който можеш да се закачиш и някой като ти пушква някакви неща, да ги поемеш по асинхронно с някакви. Нещо от този сорт ще се появи, в момента го няма. Много малко сървъри поддържат пълно HTTP2 имплементацията и така. Push promise, това е специален фрейм, просто в тръбата се изпраща едно специално пакетче с синя панделка и там пише, искам да ти пратя подарък. Искаш ли го? И ако не искаш, ти просто изрично кажеш, че не искаш. Това е механизма. Пращаш ръсата stream frame. Това са вече детайли, тук има разни картинки. Така, две думи за приоритизация и flow control. Това са по-сложни неща. Приоритизацията дава възможност сървър да каже, от тия 38 файла, де ти ги зашивах, кой е по-важен. Така, сложно е направено с едни дървета, prioritization 3, смятат се едни dependency тежести, не знам кому е нужно толкова сложно, мислили са го много хора, явно са го измислили, но с две думи мога кажа, че ето той е индекс HTML, на него депендват CSS-а и HTML-а и това цялото е с висок приоритет, а тук зашивам картинките по някакъв начин с нисък приоритет. И какъв е ефекта? Ми сайтовете се отварят бързо. Нали, долу-горе това е ефекта. Как точно работи, няма да се занимаваме в дълбочина. Flow control. Какво означава това? Това означава кранче за тръбата. Значи, вие ползвате flow control всеки ден на мивката, държите я на 0, като пуснете кранчето, може да усилвате да върви бързо или бавно. Това е flow control, има го в компютърните мрежи, откакто има мрежи. И всъщност и клиента, и сървъра по всяко време могат да кажат колко дебела да е тръбата на даден файл. Представете си, гледате видео. И видеоплеера казва, виж какво, той пич иска да гледа high resolution. Flow control 1 мегабайт секунда. Ако можеш, пращай, аз ще поемам. В един момент он е натиска паузата. И он е му, и клиента вика на сървъра, 0, flow control 0. Спирам кранчето, бе. Представете си тръба за байтове, където тича е видеокартината, нали? Тя е байтове. Намаляме кранчето на 0-та и видеото спира. В един момент он е натиска паузата наново, плея, и той посилва кранчето. След това он я сменя резолюцията и го прави за телефон с много ниско качество, нали? И он я му намаля. Това е flow control, а това става с едни Windows Update фреймове. Значи, ние имаме конекцията, която върви, тя се разпределя на фреймове. Все едно пращам 100 байта, първо пиша първия байт, казва колко байта ще пратя и следващите, примерно казва 100 и следващите 100 са пакета. Свършва това и следва следващ пакет. Това е в едната посока и в другата посока. И може да си пуснат Windows Update, има там и още няколко начина да се настройва. Така, две думи за Quick протокола. Това е абсолютно отдел на HTTP2. Google по същия начин, както пробутаха HTTP2, в момента silently ползват Quick. И в момента, ако отворите разни сайтове като Facebook и като някои от сайтовете на Google, ще видите, че те го ползват. Ето той е индикатор, ето той е тул, който аз ползвам. Може да ви покаже сайта какво използва. Ето като сложите мишката, той е Not Speedy Enabled. Ето той сайт е HTTP2 Enabled, а пък ако отворим Google.bg, мисля, че беше HTTP2 плюс Quick. Не го пиш. Ето го, виждате ли е това? Quick 1 плюс Speedy 3. Кво е Quick? Quick е протокол, който ползва UDP. Знаете ли какво е UDP?
пращаме в едната посока един пакет и не интересува въобще дали е стигнал, кога е стигнал, какво се е случило с него. Чрез поредица от такива те правят сесии, мултиплексинг, reliable connection и най-важното low latency. Тоест, прибавна връзка от тук за някъде. Аз нямам здрасти, пешоня ми отговаря. Искаш ли да си говорим? Да, добре. А, на коя честота ще си говорим? На тая? Добре. Ще ми пратиш ли байтове? Да, ето ти байтовете. В Quick става така. Здрасти, пешо. Не, без здрасти. Дай ми тези байтове. И он вика, ето ти тези байтове. И това работи. И има същите свойства. Така, Quick-а предполагам, че ще го виждате като сокет. Тоест, ако някой е програмирал с сокети, дали ще ползва TCP или Quick, на по-високо ниво няма да има разлика и в браузерите няма разлика. Това работи значително, чувствително по-бързо при установяване на връзка. Тоест, някои неща са еднакво бързи, защото трябва да пренесеш данни, някои неща... Да, така. Как се преминава към HTTP 2? Някои хора си мислеха, че трябва да видят нещо такова. Пълна глупост. Никога няма видите нещо такова. Няма HTTP 2 черта-черта. HTTP 2 минава през SSL-а. И всъщност, как сървъра казва, аз разбирам от HTTP 2, може ли да се говорим на него? Това става чрез тъй наречение ALPN. Когато са connectнат, се получава едно SSL negotiation. Значи SSL, нали знаете, това е secure връзката. Първо, HTTP 2 браузърите не говорят без SSL. Това е супер голямата потия, но са го направили, sorry, духате го, точка. Не се обсъжда. Тоест, трябва фирмите да продават сертификати, да печелят пари, защото ако не си платите, не може да ползвате HTTP 2. Уж е open source, ами не, не е безплатен. Няма го в безплатна версия. Sorry, това е положението. Така, има много решения, но в нормалния начин трябва да скупите сертификат за сървъра, за да ползвате HTTP 2 и да инсталирате софтуер, който разбира от ALPN, и когато оня му каже, абе здрасти, аз съм Пешо, оня вика, аз съм Гошо, и аз си покажи сертификата, оня вика, е това ми е сертификата, който ти го издари, Комодо SSL ми го издари, купих си го от Намарян фирмата, примерно, и оня вика, ами аз ти, кой си, аз съм е той, Намарян фирмата ми го издари, или там, той Марян, той вярва на едни други, на които им дава пари, няма, това е положението, пирамидата е много голяма, така, и един я вика, аз разбирам от HTTP 2. И он е вика, добре, ще се говорим на HTTP 2. Това нещо не може да го проследите, защото е криптирано и това е по време на SSL handshake-а. Всъщност, в спецификацията пише, че HTTP 2-то може да пусне ето това. Connection upgrade и да каже, нека продължим от тук нататък на HTTP 2. Обаче браузърите не го имплементират. Тяхно решение, разбрали се са Firefox и другите за ни пари или за не знам какво, не го поддържат. Тоест, HTTP 2 може да работи в некриптирана среда. Обаче, браузърите не позволяват това. Това не означава, че сървърите не позволяват. Тоест, вие ако имате един Nginx сървър и един Apache сървър отзад, би било тъпотия да криптирате във вътрешната мрежа трафика, защото това е CPU, нали така? И може да си пушнете некриптиран HTTP 2. Поддържа се, вижте се RFC 7540. Това е положението, повече няма говоря за това. Това не съм го виждал в действие, защото не са поддържано. Потенциално, ако се направите сървъра на Java и клиента на PHP, може да работите с некриптирано. Но браузър и на Go. Не, то на всичко работи. Джавешкият код в JT Reference имплементацията също работи. И така, няколко тула. HTTP 2 е бинарен протокол. Не очаквайте да го видите с текст. Не очаквайте. Трябва ви tool, за да може да напишете get. Нали? Някой ползвал ли е plain HTTP с telnet, хоста, порта, интервалче, get, хедъри на ръка? Супер яко. И аз съм го ползвал. Goodbye на тия неща. Това, което ще продължа да работи, е Postman. Кой е ползвал Postman? Tool, че нето правиш заявки. Getове, постове, добре. Wireshark не работи. О, трябва да спираме вече. Така, Wireshark не, заради TLS-а. Той работи. Обаче ти трябва да му дадеш сървърния сертификат. Например, на Google сървърния сертификат. Ако го имаш, окей, импортни го правят Kia и ще ти го снифне. Wireshark не работи с две думи. А Fiddler-а ще работи, когато Microsoft имплементират ALPN-а в .NET Framework, може би 6 или не знам коя версия, защото Fiddler е писан на .NET. Той прави man in the middle, между другото Fiddler е супер як. Ти го слагаш, той ти подменя проксито, инсталира един root сертификат, който е фалшив и ти подменя целият трафик. Man in the middle абсолютно silent ли го прави. Не сте ли виждали Fiddler? И подслушва HTTPS? Ора! Не сте виждали Fiddler?
Fedora Prime е да ми дава атаки и си. Ето, отваряме Google, не може да отворим, SoftUniBG. Виждате ли, че са HTTPS? Отваряме си SSL-а. Ари бе. Рол, къде е отговора? Ето го, декриптиран. Сега, ако видите тук какво става, нали видяхте? Ако някой разбира какво става на екрана, еми, спряха ми тока, сори. Иска да ви покая, че фидлера скрито подмени сертификат и го прави. Той не работи с HTTP 2, сори, просто след няколко месеца ще пуснат нова версия и ще работи. За съжаление обаче времето ни изтече, ще можете да намерите Наков навън и да си поговорите с него или да му зададете въпроси и нека му благодарим. Гледай!